Здравейте! Ще ви покажа как да си изплетете капаче за такава кутийка. Има няколко тънкости, които аз използвам. Първо започваме с едно кръгче. Правите го нужния диаметър, който на вас ви е необходим според кутийката, която ще изплетете. Сега трябва да си направим това ръбче, което се прави от вътрешната страна, за да стои стабилно капачето, и да си направим и дръжка. Ето, аз ви показвам вече готово и това, върху което ще работим в момента. Започваме да плетем нисък пълнеж в предпоследния ред на кръгчето. Не в съвсем крайния, а в предпоследния ред. Преждата, която аз използвам в момента, това е Супра на Hobby Trend, е изключително трудна за работа и затова в един момент ще видите, че дори дръжката ви я показвам с друга прежда, защото ми е много трудно да я плета пред камерата. Но съответно с друг тип прежда става доста по-лесно. При мен в момента това, което правя, е с Супра и това е положението. Изплитаме изплитаме този първи ред, като в същото време искаме да приберем конеца, за да може да стане здраво, да не стърчат конци, да не се разнищи след това. Успоредно прибираме и края на конеца. Сега, тази Супра е памучна сърцевина с полиестер обвивка и затова аз прегарям с запалка края, за да не ми се нищи след това преждата. Изплитаме реда, идваме до края. Сега тук ви показвам как красиво да завършим, за да не се вижда къде е завършено. И отново ще приберем края на конеца. Изрязваме се сега крайчето, промушваме след това конеца под първата бримка, отново след това промушваме под последната и прибираме конеца. Опитвам се винаги, когато мога при плетене на кутийките, да прибирам конеца в момента, в който плета, защото след това става много трудно. Аз плета доста стегнато, за да стават здрави и не е като стандартното плетиво, примерно когато си плетеш блуза или жилетка, след това лесно да прибереш краечетата. Тук е доста трудно. Затова където мога, винаги в момента на плетене го правя, вплитам самия край в плетивото. Доста по-лесно се получава. Ето сега тук ви показвам как в самото ръбче промушвам с тънка кука конеца, докато дойде неговия край, и в края отново с запалка леко пригарям крайчето, за да не се нищи. Сега готово е вече това ръбче, което държи капачето върху самата кутийка. Това е края на конеца, с който сме в центъра на кръгчето. Както виждате, не съм го затегнала много добре. Това е необходимо, за да мога да промуша след това дръжчицата оттам. Крайчетата на дръжчицата. Сега правим си, както ви казах с друга прежда го показвам, 3 сенджирчета. Това е така наречения I-cord. Аз съм го плела и на 2 куки, и на една кука. Има много приложения, става много хубав кръгъл шнур. В тези 3 сенджирчета си изкарвам 3 бримчици и, както виждате, измушвам ги от куката след това и ги плета последователно. И така няколко реда. Не е необходимо да бъде прекалено дълга тази дръжчица, за да стои по-стабилно. Ако е дълга, тя ще ляга на една страна, затова направете оптимална дължина. Когато я завършим, ще ви покажа как да я закрепим на самото капаче. Ето, в случая тук приключвам. Промушвам се конеца, за да стане по-здраво. Ето, от оригиналната прежда съм си изплела шнурчето с I-cord. И сега ще ви покажа как да го закрепим. Сгъвате го на 2, така както ще стои отгоре. И пак с тънка кука от вътрешната страна
бодвате с куката и издърпвате двете крайчета. Ето така. Малко са пипкави тези последните неща. Всъщност най-трудната част, особено с тази прежда от цялата кутийка, са именно тези две довършителни дейности по капачето, но няма как, те пък са много важни. Сега ще изтеглим конеца и здраво вързваме двата края. Хубаво вързваме. Издърпваме и средния конец. Конеца на центъра издърпваме, за да може хубаво да стегне, да не се движи отгоре дръжчицата. Всички конци след това ги прибираме по показания начин, така че да не се вижда, като пригаряме накрая пак крайчетата с запалка. Повтарям, ако преждата е полиестер, нали, не е памучна, ако има изкуствен материал в нея, за да не се разнищва края и да стане съответно по-здраво. И ето. След като си преберем конците, вече имаме една готова кутийка. Разбира се, винаги малко понамествате това, което сте изплели с ръце, издърпвате, за да може да станат равни нещата. Ето, кутийката е готова.